Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Днес съм ви приготвила нещо изключително интересно, безкрайно вкусно, а именно тази зелена лютеница. Точно така, правилно чухте, зелена лютеница. Какво ме вдъхнови да ви я приготвя? Ами, наближава края на сезона на доматите и със сигурност ще ви останат доста неупотребени зелени домати, неозрели по-скоро, които ще се чудите какво да правите. Ами ето ви една чудесна идея. Няма да съжалявате, така че захващайте се да събирате доматите, да печете зелените чушки и после да се наслаждавате на тази вкусотия. Да започваме. Първата стъпка беше да си изтръбуша чушките. И сега съответно преминаваме към следващия етап, а именно да ги изпечем. След малко ще ви покажа моя метод и как ние ги правим вкъщи. Връзва се в цвета на видеото. И ето как ги пека. Подреждам ги на ламарината и с помощта на горелка след като ги изпекох, ги поставих в тенджерка и по този начин допълнително се задушиха, пуснаха си сокчето и сега идва ред на трудната задача, чакайте да фокусирам, трудната задача да ги обеля. Но предпочитам да го направя сега, иначе, както съм ви казвала, ги замразявам и си хапвам по всяко време на годината вкусни чушки. Чушките са обелени, уха е на есен в кухнята ми, а сега ще сортирам и ще избера само зелените чушки в количеството, което ми е необходимо и преминаваме към следващия етап. Време е да оберем изостаналите зелени домати. Измивам доматите, след което им правя ето така по едно хиксче и ги слагам в вряща вода, за да ги попаря и да мога по-лесно да им обеля люспите. Готови са, вадя ги и сега ще ги шокирам в студена вода. И започваме да ги белим по този начин. Доматите са обелени и нарязани на малки парченца, за да мога да ги смеля с мелницата. А чушките съм ги нарязала на по-малки парченца, отново с идеята да мога да ги смеля по-лесно. Изморих ли се? Да. Ще се откажа ли? Не. Продължаваме, за да си направим тази вкусотия. И така, надявам се, че оценявате колко труд съм вложила във всичкото това нещо. Така че не забравяйте да харесате, коментирате и да се абонирате за канала. Благодаря ви! Ето какво се получи. Една тава пълна с млени чушки и домати. Лютеничката е вече в една голяма тенджера. Сложила съм я на котлона, умерено загрят. И сега, знаете, започва следващото изпитание, а именно да издържите докато всичката водичка изври, за да може лютеничката да се сгъсти. Ще се видим малко по-късно. Успех! Напредваме. Така, доста водичка извря, но има още какво да се желае и да се сгъсти сместа. Пак повтарям, на умерено загрят котлон се случва всичко и периодично разбърквам, за да не загори лютеницата, а и така съответно по-бързичко да изври водата. След като казах това, идва ред да прибавим малко още продукти. Първо олио, захар и сол.
разбъркваме и продължаваме да си чакаме водата да изври. И докато чакам водата да изври, предпочитам да редувам физическата умора от това да бъркам с малко приятно развлечение, а именно да си чета най-новата книжка Зелена лютеница, червена книга. Да започнеш от начало се казва и е на Катрин Сентър. Книгата е на издателство Softpress, които бяха така любезни да ми я изпратят като подарък, за да изкажа обективното си мнение, след като я прочета, разбира се. Книгата ни среща с Маргарет Джейкъбсън, която привидно има всичко и всъщност тя наистина го има. Животът ти се развива прекрасно, докато, както често се случва, в един момент не губи всичко. След тежък инцидент животът ти буквално се срива из основи и тя започва да се изгражда от ново, от самото начало. Тежка битка, която не всеки е готов да поеме и да превъзмогне травмите, които е получила. На помощ ти идват близки, познати, но най-важната и най-силната е тя. Да започнеш от начало, грабващ роман, който се чете на един дъх. Нарязваме си малко магданоз, всъщност колкото пожелаем на вкус, на много ситничко. Пресоваме си няколко скилитки чесън. Изсипваме си и черен пипер на вкус. Прибавяме си и нарязания на ситно магданоз. Смятам, че е готова вече. Вероятно може още малко да изври водата, но аз вече започвам и да нямам достатъчно време. А и не ме бърка дори да е една идея по-водниста. Смъкна нивото си с около пръст и половина, дори два, така че доста вода извря. И сега ще оставя за малко настрани, за да се охлади и започвам да пълня бурканчетата. Започвам да пълня бурканите внимателно. И внимателно от първото сипване изцапах. Ами ето, че е вече готова. Получиха ми се общо 6 бурканчета. 6 и малко, както виждате тук си заделих едно малко бурканче, което няма да преварявам дори, ами ще си го хапнем сега веднага. А останалите следва процеса на стерилизация. Ще ги сваря и вече мога да кажа тогава чак, че са напълно готови. Надявам се, че днешното предложение ви е харесало и наистина вложих доста старание в тази рецепта, така че не забравяйте да ме подкрепите, като харесате, коментирате видеото и разбира се, като се абонирате за канала. А сега мога само да ви пожелая да ви е сладко. Лютеницата е невероятно вкусна и няма да съжалявате. Благодаря ви за гледането, целувам ви, прегръщам ви и до нови срещи!